Европейските акции растат, ще научим повече за търговията от Лиан Геранс, която се включва от студиото на Bloomberg в Лондон. Здравей, Лиан. Радвам се да те видя. Какво ново? Здравейте! Европейските акции се повишават, както казахте, след започналия спад на случаите в Китай. Вниманието на инвеститорите се насочва вече към данните за американската инфлация, които излизат днес и които ще дадат насоки за пътя за монетарната политика. Ние следим тази тема. Сток 600 е с по-висок с 1% и расте още, като разширява отблъскването от 4-седмичния спад, който беше предизвикан от тревога от затягането на монетарната политика на Централната банка, от ръста на цените на суровините, а също и от страх от рецесия. Потребителските и минните акции водят ръстовете, а здравните акции спадат. Британският FTSE 100 също е с 1% ръст и френския CAC прави рали с над 1,8% ръст. Контрактите върху S&P 500 и NASDAQ 100 поскъпват с поне 1,1%. Те също се повишават, както и европейските пазари. Долара поевтиня и доходността по американските облигации също се понижи. Листнатите в Съединените щати китайски акции също правят рали в Нью-Йорк преди отваряне на борсата. Разбира се, заради съобщенията, че случаите на COVID в Китай започват да спадат. Ще научим данните за американската потребителска инфлация. По-късно днес те ще ни дадат представа за темповете на повишение на лихвата от Фед. Нещо, което мнозина инвеститори очакват. Петрола се насочва също нагоре днес и WTI се търгува близо до 103 долара за барел. Биткоин, винаги споменаваме биткоин, той изтри загубите и се върна отново над 31 000 долара за биткоин. Разбира се, най-важното събитие, което следим тази седмица, са данните за потребителската инфлация в Съединените щати по-късно днес. Следете терминала на Bloomberg за тези данни.